Хората. Айде, пей една песничка да чуят хората как можеш да пееш. Айде, тате, пей. Пей една песничка. Пей на хората. Айде, пиле, айде. Айде, тате. Давай, тате, силно да те чуя. Давай. Давай, тате, давай. Давай, тате. Още по-силно. Давай. Айде, още една песничка пей, айде. Айде, тате. Тате, айде пей на хората, айде. Айде, пиле, айде. Така, силно. Силно, тате, силно. Силно. Още по-силно, бе, тате. Айде, още една песничка, айде. Айде, пиле, айде. Една песничка, още и край. Айде, пиле. Така. Айде, тате. Айде, пейте, пей. Пей още една песничка. Не стай се вече. Айде, стига, айде. Айде, стига толкова. Айде, стига.